Как да си направим регистрация в сайтът на WynnBET? Като за начало изписваме winbet.bg в търсачката на нашия браузър и отваряме едноименният линк. След като сайтът зареди, натискаме на нов клиент, а там ще се отвори прозорец, в който трябва да запишем нашите име и фамилия, рождена дата, както и пол. След като преминем през тази стъпка, ще се появи нов прозорец, в който ще трябва да напишем имейл, парола, ЕГН, както и валута, която желаем да бъде в сайта. След като изпълните всички тези стъпки, ще трябва да потвърдите, че сте пълнолетни, както и че се съгласявате с общите условия на сайта. След това ще ви се появи ето този малък прозорец, който ви съобщава, че регистрацията е успешна. За да потвърдите обаче всичко, на имейла, който сте посочили при регистрацията, ще сте получили линк, чрез който ще активирате вашия акаунт. И така, вече вашият акаунт в WynnBET е активен. Играйте разумно!